Здравейте, твичери! Днес откриваме сезона на платените пастърви с Марто, Крис и Боби. Боби естествено не слуша, даже и риби не иска да лови, еми лови гадинки. Его там роби в кепа. Айде да започваме! Бързо, бързо, че се голям. Клекни, остави го този кеп, че ги спаша. Хвана ли е? Голяма ли е? Внимавай да не я скъс. Браво! Видя ли? Откачи ти се. Ех, че избяга. Давай върти. Чакай, стой. Скъсава ли ни? Не, не ни е взел. Да. Идва. Ще вземе. Стой, дърпай. Ей, взе ти от ръцете. Оп. Давай са. Добре. Дръж, върти леко. Леко. Върти. Не спираш да въртиш. Идва риба. Взима ти я. Чакай, оплева се. Ей, имаш 100 риби за тебе. Давай ти си. Ей, хвана ли я? Откачи ли се? Не, държиш ли я? Да, държиш я. Давай, извади я. Тази си я хвана сам. Браво. Леле, много е борбена, бе, тата. Айде! Чакай, аз сега ще ти я изкарам. Стой. Сега ще я кепна. Къде ти я кепа? Стой. Чакай, аз ще я кепна. Дай, айде, как ще я кепнеш? Давай сам. Можеш ли сам? Ето ти кеп. Давай, отивай, приближавай се към нея. Дръж, навивай. А така. Навивай на макарата. Така няма може да я кепнеш. Навий на макарата. Откачи ли ти се? Ето Крис и хвана. Откачи ли се? А, тук е, чакай, добре. Чакай да ти я хвана. Да, дай ми я към кепчето, тате. Браво. Браво, ме! Чудово! Закачи! Да, закачи ме ли? Да! Виж каква хубава рибка хваната. Много бързо я откачаме. И какво правим? Пускаме я във водата. Боби, идвай! Хванах я! Хванали! Да се дайдам! Аз не бях на скеба! Хвана я! Хванах я! Ей, на тази пръчка как се гъне. Айде, не! Спокойно, хванах я. Айде, не! Хвана ли я? Да! Браво! На ягодата, супер рибка. Айде, браво, хванах. Една риба, браво. Държи я във водата. Е така, хоп. Не, тия трябва да ги връщаме. Чакай, не дърпай с въдицата да не я щупиш. Стой. Пусни я. Краш тест на Волта. На обратен ъгъл държи. Малкия успя да го изтегли. Браво, краш теста на Волта. Успеш. И това е едно петицата. Браво, Крис. Охо, браво, бе, тате. Обаче се откачи. Давай. Браво, бе, Криси, браво. Леко. Айде, кипчоса я. Не я дигай така. Браво, бе, Криси. Стой, Боби. Извади ли я? Откачила се. Отваряш и мяташ силно. Браво. Перфектно. Затваряй. Мотай. Върха е така ниско долу, за да може рибите да те следват. И като ти клъвне, ти си Криси. Браво, бе, тате. Леко, тате. Остави я, тая е голяма и е силна. Трябва да умориш. Леко. Леко, слънце. Мишо! Чакай сега. Стоп, стига си мотал. Стоп да кепнеме. Ще я хванеме. Трябва да ми я докараш тук. Стига си мотал, Крице. Браво, бе, тате. Ти си бетон. Откачаме я много бързо. Чакай, се успокои малко. Откачаме я много бързо и я пускаме обратно. Идвай при тати! Леко, по-леко. Идвай при тати!
По-леко. Идвай при Тони. Ще изпуснеш тук. Къде? Хвана я. Ето. Идвай при Тони. Ето я, аз съм ти хванал годинки. Ето и Криси хвана. Браво, Криси! Чакай, трябва да умириш това. Виж и Криси хвана голяма риба. Леко ще щупиш въдица. Ей, та е много голяма, бе. Так, стой, стой. Кепо да ми дадеш. Да, сега ще ти го дам. Давай, пускай. Избери си при мамка. Ето ти червея. Айде, ела. Ето ти червея. Айде сега върти. Бавно. Бав, дръж опънато, нещо не го харесва. Тръгна. Давай сега, давай. Дърпай, виж, че ти дърпа, браво. Чакай сега, отпусни тук, сега ще ти е кепчосан, дръж я над дърветата. Над дърветата, дръж. Браво. Сезона е открит. Спокойно. Ей, браво бе, тая е голяма. Я гледай каква тлъст. Браво, бой. О, тати, тая е голяма, внимавай. Мишо! Браво! Бъде си червия! Така че тази бе, тати. Ей, колко е тъпела, Боби, виж каква тъпела си хвана. Не откъсна ли перката? Как ще откъснеш перка? Леко сега. Леко. Стоп, спри да му таш. Чакай малко, къде правим аванса. Е, хоп! Право във водата. Чакай да се умори. Виж каква е силна, как ти развива аванса. Добре, стоп, спри да мутаеш сега. Спри да мутаеш. Криси, не мутай. Намутай малко сега. Пак ли искаш червей? Браво, бе, тигър. Не, ама са тусти хубави риби. Да, много са добре. Дигни въдицата горе, Криси. Боби! А? Да, няма да издържи, ако я сгази. Искаш да хванем наша риба ли? Криси, дигни въдицата, тата. Въдицата дигни. Готов ли си? Дай ми я и сега ти си я пусни, нали? Искаш да си пуснеш сам рибата. Ето, кепа и си я пусни. Дърпай. Една го преследва, отказа се, преследва го. Чакаш, остави го да пропадне. Давай, дърп. Не го искат червея, сменяваме. Мишо, риба! Мишо! Браво! Ей, гледай, Криси, каква хвана голям. Леко, тата, леко. Пани, леко, чакай да не скъс. Да. Краш тест на волта, добре. Щом детето при обратен ъгъл не го чупи, значи всичко е 6. Преди да го настъпат, всичко е 6, да. Чакай, тата е голяма, внимавай. Нека да се умори. Айде, ела. Лево тук. Мишо! Браво, бе, заек. Ние хванахме по-паче риби. Пускаме волта в действие, че им биеме ток. Уиии, гледай тази въдица колко повече мята от твоята. Дръж и въртиш, айде въртиш и внимаваш да... Върти, само въртиш тази. Леко върти да усещаш при мамката, разбираш ли? И като ти клъвне, засич. Държиш опънато. Няма да не избягаш. Няма да. Леко да не щупиш въдицата. Чакай, ел тук ти аванс. Давай. Не я изпускай. Тая ти е номер, няма да изпускаш. Хоп, изпуснам. Много напън. Дай да ги наблюдаваме тук, хубаво. Аз служих тоя твоя Мартина. Айде, ба. Чакай да хвана и аз една, бе. Айде. Да усета какво е пауъра. Идваш, няма, тая си е моя. Като ловиш жаби, лови си жабите, аз си лова пастър. Я гледай, каква е хубава. Боби, я ми я кепни. Оха. Уоу. Добре са. То е само спортни са. Глед, какво прави човек. А ти си с 1.5 ли, бе? 1.5, аз съм с 2.10 и пак ги усеща и ги мори. Боби, ела я кепни, тат. И ще ти се брои. Криси, я ми го подай тоя кеп. Дай ми го. Не, ти не слизай долу. Там ще паднеш. Сменяме тактиката, слагаме златисто с черно феликсче. Тая трябва да ги мури. Ей, това как скочи. Рибите са борбени и са квадратни, точно спортен размер. Човек, гледай го, това изкочи на брега. Това е хубавото на тия рибки, че не се уморяват.
каквото и да правите, те се борят до последно. Сезона на платените открит. Ей, човек, две десетката, как е сгъват? А, ти отиде на другия ли? Марто отиде при големите дъртите риби в другия геомътния. Веднага я приземяваме тая с финес и отиваме при него да му пречим. Гледайте каква чернилка на Феликсчето. Чичи, Марто, починай на долния гео да ги лови. Поедри ли са, бе? Не, ма тая е много порна. Какво си хванал? Не. Гледай ги тия с какви жила са. Ужас. Тия няма да можеш да ги занесеш в нас, нали знаеш? Тучери, във водоема има огромна бяла пастърва албинос. Даже мисля, че са две или три. Миналия път ги видяхме, този път е още по-мътно и не може да ги видите. Първият от вас, който хване пастърва албинос, печели Fish Pro модела, най-скъпите от 200 тинта с плаваща връзка, така че да не потъват като паднат във водата. Ето, и очилата не ви потъват. Първият, който хване албинос, да потърси собственика, той ще му даде цайсите, аз ще ги оставя тук и ще вземе. Опа! Помислих си, че е Боби падна. Давай, аз помислих, че Боби падна, а то някаква пастърва гигантска се кучи. И печели, и плуващата връзка. Айде, честито, желавам ви успех и нека пастървовия сезон тук в Гинци започне сега. Ай! Оставям очилата в автобуса, така че честито на печелившите. Брутално е да виждате как ви взимат клатушката на тоя бистрия гьол. Ай, е пълно с пастърви. Са преследват поне 4, но вече се усетиха и не взимат така. Стръвни. Доста плахо взимат, едва медвам почукват. Ето я и тая полудя. Какви скоци, аванса трябва да е настроен, така че да не може да се откачи рибата. И взима яко аванс. Голям кеф са. Боби, ела ми кепчо се рибата бързо! Боби! Бързо идвай! Под нея, вижте каква има! Гледайте, тая 2 кила под нея, дете! Да бе, придърпай конеца насам! С ръка ли ще я хващаш? Не, аз с конеца искам да го хващам. А кепа, защо не искаш да хванеш? Е, защото има малки гадини и могат да ухапат, така че... Да бе, могат да... как? Няма, конеца не се пипа никога на линията. Пази се, аз си я кепчос. Марто! Подкрепление! Единия лови в кепа, другия се оплете в детската въдица. Положението е зле. Аз вада риба. Ей, как скочи! Боби, искаш да извадиш рибата? Дай, Криси, вади. Вади рибата, вади, аз я кепна. Дай, че взима аванс. Давай. Дърпай, че се закачи. Тука ли е? Дръпни я, а така. Чакай. Хе-хе-хе, вземе въдицата, Крис. Да. Та е бойна. Оп, вътре, браво. Стоп. Браво, гуакамолито. Да, бе, виж как се назовиха и почнаха. Обаче под нея, знаеш каква излизат някои пътени големи. А та, може би се за такова. Отстрани ли? Пие отзад, да. Се лепнал си ли? Заради това ли ти изпердаш така? Е там лови, е там Боби, е там са щуките, е там. Да, ами значи мога да хване и щука ли? Да, отивай при щуките. Ма трябваше да помогнеш на Чичо си Марто с кепа. Ти се чудиш, що ти запали аванса, така ли бе? Ох! Взимат я, бе, взимат и клатушката, ама щипат. Та няма се да е без бой. Готов? Три, две, едно, дигаш! Ааа, тази е много мощна. Искаш аз да я кърсна. Уникално да виждате рибите как ви кълват тука. Водата е планинска, бистра. Има яко. Браво. Чакай да откачиш. Я дай да я види Мишо. Ехе, тая е най-голямата, най-силната. Малко тежка. Тежка е, нали? Целия баща ти само тежки ги лови. То ми е огостенския бияч, бе. Вземи, пробай тая.
искам да тествам и волта 1.5, защото съм сигурен, че с 2.10-ката е страшен кеф, хора, пък какво остава за 1.5-цата, волчето ще е топ за точно за ерия риболов. Ао, как не се интересува от нищо. Ей, тая малката мета, бе. Мета много, бе. Е, ма това е топ, бе. 1.5-чето за тия ще е добре. Ей, видя ли? Не ще да го взимам. Ти си, ти си гребва я. Дигай. Браво, бе. Стой, бе, Борис. Ето я, бе. Да. Тука ама е малката. Уу, малка, малка, ама гледай какво прави. Ей, ти ми гледай, че сме взели децата да ни кепчоста три. Почти, дай пак. Пак, дигай. Браво, бе, тапо. Баща ти, ако знаеш колко време е бил кепчист на дядо ти. Нали? Оу. Внимавай да не паднеш. Тупни кепа във водата и я пускай. Кепа във водата, Крис. Добре, и така става. Удари ли я? Удари. Ето тук се събраха всичкото риба е пред нас. Я гледай, какво става. Идвай. Добре, почивай малко. Идвай, че ще кажа на майка си, че не слушаш. Ела. Оп, та се откачи. Въртиш. Въртиш много бавно. А така. Като ти клъвна, веднага засичиш. Когато имаш чуш, че ти кълве, дърпаш нагоре. Са, бавно, бавно. Ето, главна ти, браво! Браво е, тати! Та си я засече сам. Дай, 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 дай. Да, да, аз ли да извада скепа? Аз ще я извада скепа. Не, не, аз искам да извада скепа. Добре, айде, дръж. Да, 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 ай, ти си я извади скепа. Та си е твойто. Браво, хоп! Браво, де! Айде, дай! Хоп! Браво! Е, браво, бе. Сам си ги ловиш, сам си ги кепчосваш. Не, не отгоре, от ниско. От ниско. А така, пускай от ниско, точно така. Браво. Става въдица, па, брат. Става въдица е добро. Аз си мислех, че с 2.10-ката е кефа, ама това направо избуши цирк. Бобише! Бобише! Кепният, че е голяма. Е, сега ще ти я покажа. Заложи кепа ти. Заложи кепа, че тая от по-големите. Охо-хо-хо-хо. Чакай, чакай. Чакай, че тая много се бори. Изчакай я да дойде. И дигай сега. Дигай, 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 дигай. Дигай. Браво, браво. Айде, връщай. Браво. Бързо, хванахме. Браво, дигай, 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 дигай. Тая е, хванахме направо. Айде, рибе! Чак. Те са е тука пред нас. Направо три дигнах. Ама виж тука какви са по-спорт. Айде, бе! Чакай, Боби, стой, стой. Така не става с този кеп. Лови се риба последния начин. Слагаш кепа долу ниско. Чакаш рибата да се кротне, не бързаш. И дигаш кепа. Дигай кепа. Видя ли как се лови риба? А не като тебе, това не са пеперуди. Нали, нали сега няма да кажеш на мама? Няма да я кажа. Пусни я, давай да я пускаме. Ре? Стой ли аз да я пусна с ръцете? Стой бе, Борисе, стой. Абе, не пипай риба с кука. Виж какви са тлъсти тия. Гребваш ли я, Крис? Браво. Оп, яс, браво, Крис. Волт пауър, направим, пускаме ток. Борисе, бързо идваш. Та настрани ли се ме закачило? Човек? Ей, то е лупинг. Давай, Борис. Браво. Браво, браво. Ти си далеч от водата, тате стъпил си във водата. Слънце. Айде, елате да се снимам. Има следи от някоя от децата, което е идвало да си вземе нещо от колата. Още следи. Направо я видях как тръгна зад блесната, нищо, че е мътно тук. Страшен кеф. Пуснах и волт. Опа! Значи докато са пресни рибоците,
им цъкате клатушки. Какво направиха децата там? Пищат нещо е станал батал. Взеха и двата кепа. Ай, връщаме рибката и продължаваме. Там ли мислиш да ги тупаш? Удари ли ти, бе? Не е дъното. Далеч си от дъното, брат. Изкефи ли те петичката? Та е вълчето. Ох, ох, Боби, ей! Ох, тебе те видях. Боби, ала тука. Боби, бързо! Бързо! Идвай! Ела да я извадиш. Бързо идвай. Вадия, с въдицата. С въдицата. Бързо ще се... Айде, Крис, ела я извади ти, като Боби ми иска. Дръж, вадия. Вади, Криси, дигни нагоре. Мини напред, а така, мини напред, дигни въдицата горе. Дигни въдицата горе. Горе, горе, горе. Още, напъвай, напъвай. Та е голяма. Е, тука. Дигай, дигай горе въдицата, горе, горе. Мушката, а така. Напъвай, напъвай, дигай смело. Ама с прокапани, бе. Браво, бе, тати, браво. Ей, та е най-голямата за деня. Браво, браво, страхотна риба. Страхотна риба на трицветната блесна. Бързо да я връщаме тая страхотна рибка. Ама не я хвърля, ами леко я пусна. Бягай, че ще паднеш. Тръгна си, айде, хоп, браво. О, тата, тая е хубава. Стига му та. Дай ми я насам. О, как пръст, точно така. Браво, тая е мощна, Криси, браво. Чакай, Боби. Чакай, чакай, ще те пореже, бе, Боби, бе. Стоп, оплета я. Арая, браво. Не я. Добре, айде. Готово, ай. Ох, закачка. Дабъл, дабъл. Момчета, Боби, с ръка ли пипаш във водата? Ей, тая твоята как скочи. Боби, стой, стой, аз ще я хвана. Не дей, не дей ти. Криси, ще паднеш. Пази се. Се назад. Браво. Тупни я във водата. Аре бе, вадия. Е, вадила и изпъде. Аре, вадия тая риба, какво се лигавиш? Тая е малко по-голема. Какво се лигавиш, вади тая риба? Тая е ток. Пусни ги, пусни ги във водата, бързо. А защо? Така, за да изчакаме Чичо Марго да се извади и тогава. Ей, тая е белязана даже. Тя се е фанала леко отстрани. Тая е една от големите. Криси, готов ли стат? Давай, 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 че изпусти. Хоп, проспая. Айде. Браво. Диги, браво, давай насам. Кай, дай, че там. Чакай. Това е нещо голямо. Или се хвана странично, обаче почина да тегли на една страна. Да бе, гледай какво прави. А, не, не, не е голямо, ма е борбен. Браво, Криси! Ти се измори от това да вадиш. И тая мина през всичките треволяци. Айде, идвай тук. Не е така, бе. Не, че ще ти... Айде, извади и кукичката директно във водата. Не я пипай с кука. Така ще срежа ръцете. Или ще скъса. Така не се вади риб. Дай. Горе, бъди. Давай, давай. Силна ли е? Да. Давай, давай, давай. Напъвай. А така, все едно е туна. Дай, дай, дай. Браво! Тати! Дигай въдицата нагоре. Е така. Дигай, дигай, браво. Браво, тая е мощна, Криси, браво. Ханая, браво. Браво, бе, тая е най-голямата, Криси, браво. Виж тая, каква е туз. Тук на гинци си гъмжи от риби и човека си зарежда редовно и е мазал. Оп, тръгна. Само така и разклащаме да я подразниме леко. Тръгна, тръгна, тръгна. Ох! Видях как го, буквално го изчаластри. Тая блесна почнаха да я разпознават, а другите са ми горе. Сега ще метна в периметъра, в който не са я виждали. Чакам 3-4 секунди да потъне.
и се случва шоуто. А, ето, казах. Хе-хе-хей. Страхотен удар. Куките са без контри и рибите се откачат, обаче е страшен кеф. Оп. Тая ковнах. Излезе като парцал, това да не е кефал, бе, че излиза толкова лесно. Тая е най-неборбената до момента. Вижте какви четвъртити буци са. Огромни. Хоп. Значи, ненаситна работа, хора, ви казвам. Ненаситна работа. Ух, как ме удари, не знам дали се видя мътната вода, обаче направо днес е клатъшката. Чайте, ще ги пробвам там към папурите. Чукна два пъти. Трети път. Четвърти. Изтървах я. Оп, ударих я. Този път я видях как лап. Откачи се. Когато оцелите рибите да са тук, що пуснати е окей, обаче когато са бодени от колеги, трябва да се прибягва към по-финни клатушки, силикони. А, едно дребно пастървенце се пусна. Буквално бебешко. Оу, та как зде. Видяхте я къде скочи, сега ще я преметна да видим дали ще успея да я хвана. Ех, откачи се. Взимат клатушката и не се усеща удар някакъв зверски, просто я взимат и я понасят съвсем леко. Така че трябва да имате много чувствителна пръчка, че да усещате какво се случва всеки един момент с клатушката и буквално да трепери. Тази, с която мятам аз, е бюджетна въдица, но въпреки това усеща доста добре. Та направо ми я взе от ръцете. Там видях, че скочи покрай папура. Да видим дали ще успеем да я хванем. Всяка промяна на играта на клатушката може да означава калване. Не очаквайте зверски удар. Така че съвсем леко почукване и засичайте. Видяхте ли къде се обърна? Ох, хванах я. Айде, сега ще видим горе-долу какъв размер са рибите. Аз си мисля, че са около 30-35 см. Най-голямата беше около 40. Обаче са зверски борбени, а ако хванете албиноса, получавате бонус точки от очила за 200 лева и връзка, която не позволява на вашите очила да потънат, което е много важно, особено като сте от лодка. Супер рибка, как пали въдицата и аванса. Направихме и краш тест на въдицата, така че всичко е 6. Оу, котио! Добре, бе, чичи. Идвай. Между 35 и 40 см топузи са. Ето, това е капан за видри, защото видрите доста често атакуват пастървите и ги изяждат и направо безрибяват гелчета. Уникална красота просто, а даже не успяхме да отидеме горе до третия, където са сомовете и щуките. Може би там вече има гигантски пастърви, нямам представа. Следващия път ще отидем да видим. Сезона на американките тук дори никога не е свършвал, но сега ще започне с всичка сила. Всяка седмица се пускат нови и нови риби. Ако искате да разберете кога се пускат новите риби и може да направите такъв риболов като нашия, отидете във Facebook страницата на Спортен риболов Гинци. А цялостен сет за платени американки може да видите ето тук в ето това квадратче. Ако видеото ви е харесало и искате да гледате неконтролируемите 5, се абонирайте и ударете един лайк. Защото и зимата мислиме да ги заведеме, обаче ще слушате, нали? Да! И гледай! Аз съм господин риба, искам във водата! Не, не я пускай! Айде, чао!